Здравейте! Тук слагам началото на новото видео, което ще бъде на тема Изненадва моята сестра Цвети отново за нейният рожден ден. Миналата година, не знам дали си спомняте, качих подобно видео на тази тема. Ето тук се крие нейният същински подарък, който взех днес от Еконта. Не сте готови, просто най-уникалното нещо на света. Много яко. Това ще бъде нейният подарък за 23-тия ти рожден ден. Моделът е iPhone 15 Pro и го купихме аз, моят приятел и нейният приятел, разбира се. Той допринесе най-много за този подарък. И сега ще ви покажа идеята за това как тя ще стигне до самия подарък. Това, което съм измислила като идея е да взема 3 кашончета, които да събера кашонче в кашонче в кашонче и да наслагам всичките неща, които ще са някакви бомбонки, някакви играчки, някакви пълните глупости, за да може да й дадем най-голямото кашонче, тя да го отвори, в него да няма нищо, да има още едно кашонче. Ето сега ще ви покажа за какво става въпрос. Това ще е най-голямото кашонче. Тук съм си сложила тиксото, не го гледайте. И в него ще отвори ето този кашон, ще намери. Вътре има този джуджу, който пази реално истинския подарък, който доста прилича на кутийка с телефон. Тя изобщо няма на идея, че би могло да бъде телефонче. Да, ето тук ще бъде подаръка, който са шоколадови бомбонки. Пропуснах да ви снимам. Тук сме сложили дядката, ще напиша някакви забавни послания. Вие ще ги видите при самото отваряне на подаръка. И така, мисля да се залавям с това. Понеже тя много искаше за рождения ти ден да получи обувки. Съм и взела обувки. Ето тук ще сложа снимка и накрая на видеото ще видите реално какви обувки съм избрала. Така че продължавайте да гледате, ако ви е интересно. Дайте палец нагоре и се абонирайте за моят канал. Ето и второто кашонче е затворено. И сега ще напъхаме всички в ето този малко неогледен кашон. Така изглежда и готовият резултат. Това е най-голямото кашонче и в него се крият още 2 кашончета. Нямам търпение да ви го покажа, ще ви документирам абсолютно всичко. Днес е денят, в който най-накрая взех обувките, които ще си утре уж истинския подарък. И тук що се захванах да правя торта. Искам да видите с какво съм се пременила. И така, сега ще ви покажа какви са продуктите. Тортата, която ще правим, ще бъде лилаво кадифе. Поне ще се опитаме да го направим. Като за кремът съм взела маскарпоне, сладкарска сметана. И сега ще пека блатовете, така че стискайте ми много палци и ви взимам с мен да ви покажа приготовлението на прекрасната торта. И необходимите продукти ще ги изпиша на екрана, като за блата са необходими. Ето тук ще напиша абсолютно всичко. Ще приложа рецептата в описанието, но накратко ни трябват яйца, брашно, захар, бак пулвер, боя в случая, лимон ще настържа малко, лимон, оцет. И това е като цяло за самият блат. Също така една приятелка ми предостави ето тази формичка, която ще изпека блатовете. Така че стискайте ми палци. Ето тази кутийка съм я взела за да опаковам тортата в нея, защото като цяло идеята беше да направя бенто торта, но тази идея за съжаление няма да се осъществи. Така че запретваме ръкави и започваме с блата. Ще смесим 240 грама брашно. Оказа се, че на тази прекрасна кана за 2 лева от левчето аз имам мерителни за брашно, за захар, за милилитри и така нататък. Необходими са ни 240 грама брашно. Така, 240 грама брашно. Отделно ще смеся сухите и мокрите съставки, както предполагам правят всички хора или повечето от тях. И добавяме към това брашно 200 грама бяла захар. Имаме и 2 чайни лъжички бак пулвер, като моят бак пулвер го изгубих току-що. Моят бак пулвер е от тази серия на Hitmax.
Аз смесих всички съставки и вместо ми се получи ето такава. Сега ще добавя цвета боя, ще настържа вътре и лимонче и ще изсипя всичко в ето тази форма, като сложа малко хартия за печене. Показвам ви резултата след като изсипах вече малко лилава боя. Силно се надявам това нещо да стане лилаво. Ето и това е крайният резултат на нашето лилаво тесто. Понеже не бях сигурна дали ще ми стигне формата и дали ще ми се надуе сместа. Да, направих втора смес. И да, тя изглежда още по-уникално яко. Стискаме палци като се изпече, да изглежда по същия начин. Ето я и сега. Та-да-да-да! Вижте колко е яка! Ами така изглежда горкичкия ми блат. Ето тук доста се наду, от другата страна е доста слегнал. Но какво да се направи? Другият блат на 20-та минута ще го обърна да се надуе равномерно. Та, отвътре мисля, че стана лилаво, а отвън си е кафяв. Но мисля, че ето толкова ще ми е голям диаметърът на тортата и ще използвам това, за да отрежа ето тук това. А ето там ми е вече сглобената кутийка. Извинявам се тук за бъркотията, но свиквайте, това съм аз понякога. Блатът отвътре наистина е лилав. Направо не мога да повярвам. Много е готино. Всъщност ето да ви покажа новите ми ногти. Вчера си ги направих. Вижте, има дядки на тях. И вече съм цялата в всякакви мизери, но ето го. Малкият дядък. Най-трудното от всичко е да разрежете блата на 3 равни части. Наистина, това ви уверявам, че за мен е най-равната част. Хора, леко се прецаках, защото формичката, която ми беше отдолу за под тортата, т.е. поставката за тортата, беше картонена. Аз я изрязах, за да може да влезне в кутийката. И тя накрая влиза в кутийката, но тортата ми е много голяма и не става. Направих торта, точно пасва на поставката. Сложих я на една форма за торта. Ще видя как да я опаковам, какво да я направя, за да не се разпадне. Стискайте ми палци, да закрепа положението, да измисля нещо. И така, поне имам 2 опита. Иначе ето вижте как се получава тортата за момент. Много е як. Намазах блата с сметана и маскарпоне. Отгоре сложих другия блат, отгоре сложих боровинково сладко, пак маскарпоне, пак блата. И стана много яко. Хора, както винаги, в последния момент нещо се отплесква, но ето това е финалният резултат. Сложих я в ето тази форма за торта, която си изгубила капака. И ето това ще ни послужи за капак. Грозно, знам, но нямам друг вариант наистина. И ето това е финалният резултат. Това е моята импровизирана кутия за торта. Добро утро и от най-чакания ден тази седмица и този месец, а именно 22 ноември, рождения ден на моята сестра Цвети. Станала съм, облякла съм се, аутфита ми ще бъде блузка и панталон. Подготвила съм балони, свещи, торта. Обаче, за съжаление, навънка духа ужасно, силно. И с стиските ми палци София да не е толкова зле и да не излетат балоните и тортите и да се справим с тази задача, да изненадаме. Така че, запръквайте ръкави с мен и ви взимам в днешния ден и очаквайте по-късно във влога как Цвети отваря всичките подаръци, които хич не са малко според мен. Хора, целият катун е натоварен, даже вече зареждаме на екото, но искам да ви покажа за какво става въпрос. В мен е торта, като тази торта няма капак и само виждате как го носа. И през цялото време е така балансиран. В същото време, междувременно, надувах ето тази цифра и Алекс беше тук
И аз държа цифрата, просто си представете, аз си седа. Тук крепа една цифра. Тук какво прави? Тук крепа една цифра. Тук държа това. В същото време в краката ми още по-голям катун. Плик. Раница. Тук е телефона. Но не й казвайте. И нямам търпение. Почти сме при нея. Остава ми да надоя още една цифричка и така стигат палци. Ето хора, сега взимам някакси и отиваме към входа. Стискайте палци да не е ожена в последния момент. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Силвика, дай една минута, много стара! Честит рожден ден, Суце! Честит рожден ден! Аз искам да сложа скрита камера тук. Си сложа? Не! Ето, ама не са опалени. Да си много здрава, щастлива, Алекс, само да няма фалеш. И Алекс вместо да е на работа тук. Това е торта, взимам. Благодаря. Ай, че бързам за работа. Happy birthday to you! Happy birthday to Немски, че you! ми се набива от сутринта. Zum Geburtstag viel Glück! Zum Geburtstag viel Glück! Zum Geburtstag Viel Glück! Пляскайте с камерите, айде! Свали ти грозната ми Много торта! е яка, що да. Тя трябваше да е бенто торта и да е малка и да влезне в една кутийка, но тя не влезне и затова е така и знаеш какъв е капак? Купа. И аз така вчера един кекс да направих два. Добре, тортата не е важна. Единственото нещо, което успях да ти купя от Цуце. Я да искам да се снимам на това. Минчо тире Петър да писаме. Странен подарък е. Какво предполагаш, първо, че е? В принцип обувки помислих. Пак ли пантофи? Много ще ми стана. Ай, те същите. Пантофите гълъби ли си Те ме взела? същите. С хляб? Верно. Не, давай. Не знам. Виж. Ох, така съм. Ама ако не ти хареса, не мога да го смениш за друг номер, защото нямаш. Взела си 38. Да. Още приятел питам кой номер. Ще стана. Ама и аз найкове сега си поръчах от стили. Нищо дей! Ти тия ли? Не са тия пък. Не са. Да, ги нямаш още. И само да няма обувки. Не знам. Няма да има обувки. Няма да има обувки. Твърде захабена опаковка. Не, това са от моите. Яки са! И това са Nike Air Air. Аз много искам да ти вземам такива. Мале, много са готини. Леле. Странни са цветове. Не, много всяка. Между другото, Сега да аз се гледах използваме, такива, бе. ма много скъпи ми са. Да, и това аз това ви. Какво? Трябва виж колко са пожълтяли, някой ги е носи. Аз викам, че е захабена опаковка. И то много са ги мятали. Нямам да ти Много са яки. Опата да. Бе. Всеки път Няма ли отстрани да има цена? Не съм гледала. Ето това са и новите придобивчици. Да, много ви мерсия. Моля. Аз много обичам найкове, така че я викам со как е някакви грозни адидас, като ми вземеш, ще ми е много тъжно, защото тя обича едни такива, има като пантофи за вкъщи, едни гумени. Супер, Старки. Имаш и тях намалени, ама реших да са Найкове. Си ръч джапанки. След като видяхте как ти подарявам тортата и обувките, Марето хвана и се накъдри. Краде ток! Да, между другото, аз дойдох цял ден в сестрата, за да не плащаме ние тока. Да се изкъпе! Да се накъдри! Да, подарих на Цвети един чай на Слимбер, този, който знаете, че ползвам. Слаба мечка. Така. Да, наистина е така. Та, ето мен. Ето това ми е машата. Не знам дали ви казах. Купих си от Lidl за 25 лева. Прави уникални кадрици и ми стоят с дни. Цвети ми носи чай и моля те, кажи ми какво ми каза. Че мириш на екотуалет. Да, чаят ми мирише на екотуалет. Това като влезеш от тия в мирисаните, дето тиеш на морето и цял свят е минал през нея. Да, ние сме близначки с камери, но сме готини. Ами,
Аз не снимах след изненадата на Цвети, но в момента е вече 3 часа. Ходихме до вкъщи в Младост, взехме малката мишка и сега ще почваме приготовленията за довечера. Ще си направим, може би, лека малка вечерика. И ето го малкото бебешорско. Къде си? Тара, ето я Дарето. Много яко. Како, как се чувстваш при кака, Свети? На колко става как? На 2? Да! Уау, на колко става кака? На 2! На 2! Не, на 32, на 32. Ето къде е било. На обратно е тройката. Извъзна ли я? Имаме при малката готвачка. Цвети, презентирай какво ще правиш за хапване. Аз съм по-интересна от нея. Бъркани яйца. Бъркани яйца за вечеря, какво ще правиш? Паста. Ето част от масата и вече е сервирана. Ние какво ще пием, бе, Цуце? Чакаме. Какво ще гледаме? Какво ще пием? Има бяло вино, малко. Чаши не сме свършили. Тарарарам. Цвети каза, че било като на детски рожден ден. Мен ми се струва прекалено много вкусно. Това ни е празничната вечеря. Празнична е. Сега ще видиш какво е. Аз да ти кажа какво има. Да! Ако обичаш. Тя, нищо той не е казал. скрито каза. Айде, не знам дали е подарък. Това е някакво... Може и да е Да не ме кученце. оцени нещо. Представи си, ще е много яко да може да има куче. Не е подарък, спрай. Да не е фойерверки, тук ми гръмне в главата. Много е яко. Мой да думне. Не са пак обувки. Не знам. Пантофите с гълбите. Айде, бе, Цвети. Я разтръскай е така, хубаво. Не, чакай преди да го отвориш, разтръскай. Оле, ще го чупа. Ма като да разкажи, не ли? Чакай да натиснеш копчето, че да започне да вибрират. Лекси. Или да тиктака. Не, какво може? Чакай. Познай какво е. Ама нека първо да го отвориш. Айде, де. Трябва да познай. Не е техника да не щупа нещо. Не знам внимателно. Айде. Да каже още какво. Някакъв сайз пише, нещо. Отваряй. Сайз. Размери. Виж какво пише отгоре. Григорев. Подаръка Гарманов. Германов пайп. Код Д. Д ли е? Да, Д. Сили има ли ножичка някъде? Че Марето го затваряла като за последно. Happy birthday някакъв надпис. Съден теб. Имам дядева! Тук ще има сега балони и сигурно ще чакай, какво ще се сложи това? Happy birthday. Дай да си го отворим. Да. Не. Да. И се наръгам сега седна върху нога. Защо не го остави тук? Красива ли съм? Да, много. Най-красивата. Плъм. Сега кутия в кутия. Кой да ще? И накрая нищо, какво ще го... Това любимо прадел бурканче. Събирали сме я цяла седмица. Кутиите ли? Не, праднята буркан. Това беше. Имаш право да отвориш и последния подарък. Отваряй. Чакай да си взема Джунджо. Свали му крас. Оха, кранчета. Леле. Орехи ли си намушкава? Че ония ден трябваше в болницата вади някакъв сезалена турбичка. Умрех от срам. И това ден се плащат преглед, кой тя като кошар вади от раницата. Вика, ето, едно виси е така, една с сезалена. Нали занесох орехи от вашето? И викам, прибери го това, моля ти се, че ме срам. И що е? Много яко! Да, я виж какво пише. Пак подарътя с още една година. 23, колко странно звучи я. В случай помадряването ти с още 356 дни, една година, даряваме скуп жълтици, специално подбрани с много, много любов. От Стили Петър и Алекс. И Дари. Не ли Арчи, бе? Петър и Алекс. Да, и Дари. И Дари. Хареса ли? Не, то ми хареса. Малко жълтици да си харчи. Твърде голяма година. Нещо си хареса ми много, много, много яко. Почина е то за преживяването. Хареса. Толкова. Сега е наистина най-същински подарък. Ето дръж. Очаквах нещо. И сега ключ от кола. Че няма книжки. То това тежи. Чакай.
Не ми Чакай дей! душ ли си взела, верно? Ето цветенце Ама заповядай. картичката ли да гледам? Бето, моля го струсам. Не. Друси. Не, са алкохол. Ако си взема между другото, че едно Джин защото тоник. няма за пиене. Не мога да бързам! Дават обзор, че... Това опаковане е от мен. Много е хубаво. Не, това. Това ли? Да. Това е нещо вътре мощното. Нали? Марио! Не се плаквай, радвай се. Няма да го взем това. Чуваш ли, детето ти каза даже? Не е това, нали? Не знам, Беше реп. може да има мишки. Не, вътре нещо си мъчнава, човек няма. Айде, виж, ще отвори де. Нямаше вида... Марио. Не, Се Мария. плакват за батериите, айде. Не, Мария. Беше и стили. Тази. За жълтиците. Да. Ама подаръка от всички ни. От всичките. Няма да... Най-много от снима. Мария! Айде, че не виждам. Може да е пранк. Hi, you got prank. И сега гледаш вътре, алката. Той не му е дръпнато това, май. Айде, дърпай. Да ме гръмне. Е, бомбата. Тик-так, тик-так. Ще се разрева, аз разтреперих. Айде, отвори Краката де. ми стръпна. Айде, че и на мен ми е интересно. Аз причам на лайното. Може да са обувки. Може да са още жълтици. Вижда ли дрънка? Стига да Дрънка ли? Какво видя, нещо се изплаща? Това днес обясняваше да не се взима телефон да изплаща. Ма истински ли? Очех час, аз трепера, човек ме Това е само желязо. Я пробай да го фърлиш. Дрънка. Тупне го някъде в масата. И после благодаря, ще ревна. Ми стана, не знам, гадно ли стана? Хубаво ли? Моля, наистина добре. А какъв е, Само видя ли? така. Да, Картичката 15 ми просто. Да кажем. Хора, ма той истински ли е? Не бе, аз ти казвам, желязо има вътре. Силно се надявам. Аз ще ревна. Раздруса го да вижда. Защо така правите? Няма батерия. Сигурно. Аз ти казвам, това не е Да истински. няма такова... Мале хора, не, аз ще Ти ревна. Не опасно знам, аз не се. мога да реагирам нормално. Аз сигурно... Се надявам бялото да е Стървей. подходящо. Не знам. Виж, там нещо ти пише. Казва е израст. Здравей! На български ли пише? Да, как? И после на китайски и на така малко, английски. Да. И да ти гитаристка след това. Много яко. Мечтала ли си за такова нещо? Човек. Вярваш, че мен първият, тъй като сегашният ми телефон е първият ми iPhone. Айде сега можеш да благодариш на И Стили. то е iPhone 11, само Аз да лично съм отбележа направил. и е вече на 3 години и половина. Цвети, стана ли ти тъпо от жълтиците, които ти подарихме Малко. първоначално? Айде се надявах да има още нещо, ама не исках нещо такова. И вижте, Цвети, как подреди сандвич. Само това ще ви покажа. Кой? Това ни остана от вечерята и сега ще ядем. Какво ще ядем, Тако? Торта! Че без торта не е торта. Рождение без торта не е торта. И понеже съм уникална сестра, съм купила на Цвети и чинийки, за да не ми. Професия. Нали? Да. Малко сандвичи, моля. Малко да остави. Хайде да ходим за торта. Сега хора ще видите колко красиво лилава е тортата отвътре. Виж! То си пасва и с ножа. Да, аз исках да е доста по-различно лилава, но Добре. по-тъмно не искаше да стане. Сигурно. Уоу. Много яко. Ето да ви покажа Аз с какво привършва нашата вечерна събиранка. Готина. Тук имаме винце с малко ягоди. Ето тук има отново малко ягоди, т.е. капини, не, ами боровинки. Ето я Цветка, малката рожденичка, как се чувствате? Привет, Светлана, играй. Игра си на играта, на която иска. Да, Аз ето исках малката много. мишинка. Правим не. сабутюр и с това... И с това слагам край на днешния влог. Много се надявам да ви е харесал и да сте изпитали така едни приятни емоции. Пожелаваме на Цвети в коментарите честити 23 години. Ако ви е харесало видеото и ви е донесло Пак приятни решим да емоции, може да се абонирате за моят канал, също така да харесате и чао до следващия път!